Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Как да управляваме бюджета си? Винаги е проблемна и актуална тема, но как да го управляваме по време на криза? Е въпрос, който няма еднозначен отговор. Какво ще се случи с доходите ни? Как да сме по-защитени? Са все въпроси, върху които всеки от нас е разсъждавал поне веднъж през 2020. Последните коментари и съобщения на Facebook страницата ни също ни потикнаха да направим темата за личните финанси. Как се променя планирането на бюджета, особено по време на криза? Има ли нови правила? Да спестяваме ли, да инвестираме ли, да си правим ли застраховка живот или друг вид застраховка, изобщо на каква база да стъпим, щом нямаме прогнозируемост и сигурност дали няма да загубим работното си място и дохода си. И данните от пазара на труда не ни обнадеждават. За първата седмица на февруари новорегистрираните безработни са 8133, а работа са си намерили над 5000 души, сочат данните на Националния статистически институт, т.е. броят на хората, останали извън пазара на труда през миналата седмица, расте с близо 3000 души. Общият брой на всички безработни за последните близо 12 месеца, които COVID остави без работа, достига 168 000 души. Как да постъпим с бюджета ни и от друга страна? Какво се случва през последните месеци на пазарите и борсите, казусът GameStop и Robinhood, новото поколение Z, което преобръща тенденциите в инвестирането? За всичко това и още ще си говорим с Стойне Василев, който е независим финансов консултант и основател на Smart Money. Добър вечер! Добър вечер! Да започнем първо от темата за личните финанси. В спокойни времена обикновено вие, експертите, съветвате да имаме заделени средства за поне 3 месеца напред. Сега обаче по време на криза какви са новите правила? Колко време напред трябва да се подсигурим? Ами в моменти на несигурност и турбулентност и по отношение на нашите доходи, по отношение на нашата сигурност, дали ще имаме работа, дали няма да намалеят нашите заплати в бъдеще, е по-добре наистина да заделим малко по-голяма сума. От 6 месеца до 9 месеца мисля, че един такъв добър размер, за да имаме тъй наречения авариен фонд. По-голяма сума наистина не е нужна, тъй като той трябва да е наличен. И ако стои в банките при тези нулеви лихви, няма да ни носи допълнителна доходност. Повече от 10% ли е добре да отделяме пак от месечния си доход или пък и тази сума се променя? Това много зависи. Ако сега нашите цели са по-дългосрочни, сме в 20-те си години, 10% е един много добър процент. Обаче ако сме в 30-те, 40-те години, по-добре процента да е малко по-голям. Тогава имаме възможност, тъй като са ни по-високи доходите, да заделяме и по-голяма част. Тогава препоръчвам минимум да е 15 или 20%, вече в зависимост от целите, в зависимост от разходите, които имаме. Всеки сам може да определи този процент, но нека минимума наистина да е 10, ако имаме възможности да е повече. Виждаме, че много хора продължават да инвестират в имоти. Това го показва и данните на БНБ. Имаме ръст на жилищните кредити дори по време на COVID-кризата. Добре ли е изцяло всичките ни средства да бъдат инвестирани в покупки на имоти? Аз не мисля, че е добре да инвестираме абсолютно всичко, което притежаваме или нашите спестявания в един актив. Имотите, те са интересни като инвестиция и за закупуване за лични нужди. Ако трябва да разгледаме хипотезата да купуваме само с инвестиционна цел, аз не мисля, че 2020 година беше добра и първите месеци на 2021 за инвестирането в имоти с цел дългосрочно отдаване под наем, тъй като наемите, това е статистика, а и мои опит и контакти с различни клиенти показват, че има спад на наемите между 10 и 15%. В същото време има растеж на цените на имотите в много райони, ако говорим за големите градове. И това вече променя съотношението при доходността, която може да получим от едни такива имоти. А и не мисля, че тази следваща година ще има някакво подобрение в тази сфера. Така че трябва да мислим за други алтернативи, да. Да, или това да не ни е единствената опция. Най-добрият вариант е да имаме част от средствата в реални активи, каквито са имотите, но да помислим за активи, които биха ни донесли много по-голяма доходност през следващите години. Като си говорим за по-голяма доходност, хайде да обърнем поглед и на случващото се през последните седмици и месеци покрай прословутия казус с GameStop. Виждате ли вие наистина около този казус малките, които станаха по-големи от големите, това противоборство и някаква защита, че този казус няма да се повтори още утре? Аз също започнах да следя какво се случва с приложения като Robinhood, които много наброй дребни инвеститори започват да правят първите си инвестиции, може би около година и половина-две.
те нямат потенциала да направят големи, големи удари или големи печалби, тъй като сумите, които се инвестират там, са много малки. Какви Това, са което средно? Обаче се случва... Моля? Какви са средно сумите, които се инвестират в тези платформи? Ами, ако говорим за Robinhood, са няколко хиляди долара. Ако говорим за други платформи, които са в Европа или в България, говорим също за няколко хиляди евро или няколко хиляди лева. Това е средната сума, като огромната част са под 1000 долара, да кажем, в Robinhood. Така че те нямат потенциала да направят някакви големи печалби. Интересно обаче бизнес модела на подобни платформи, тъй като по-голяма част от приходите е Robinhood, всеки може да го провери. Те всъщност идват от това да продават поръчките и информацията за тях на големите играчи. И от тук, ако големите фирми, смартмани, умните пари хванат тази вълна, може да доведе до много големи печалби за тях. От друга страна, случая с GameStop беше много интересен, тъй като точно малките и дребните инвеститори видяха един пропуск в системата, който използваха много умело. За мен това ще има положително развитие, тъй като знаете, че при всеки такъв пропуск след това се търсят регулации или начини да се регулира, да се оправи този пропуск. Тоест очаквате пропуск. Да станат по-строги регулациите и правила? Ами от една страна по-строги регулациите, Американската комисия за ценни книжа и фондовите борси вече глоби Robinhood поради точно същата причина за неясноти при техния бизнес модел или по-точно по начина, по който се рекламира. Така че аз очаквам, дори да не са законодателни промени или регулации, големите играчи да станат малко по-внимателни, а пък нали, всеки да си вземе урок от това. А какъв е средния... И да мисля, няма да се получи в бъдеще същото нещо. Какъв е средният профил на човек, който инвестира в тези платформи? Те наистина станаха много модерни. И не само Robinhood, и Revolut, и много други. Една немалка част, между другото, от тях са регистрирани в прибалтийските страни. Защо точно там? Средният нали, профил или на човек, който инвестира, това обикновено са първи инвестиции, тъй като там става много лесно, с онлайн регистрация, мобилно приложение, не се изискват много средства, възможно да се закупуват части от акции или борсово търгувани фондове. Така че това са обикновено млади хора, които правят първите си инвестиции. Една част от тези приложения наистина са регистрирани в прибалтийските страни или по-скоро в Естония. Аз не виждам проблема в това, тъй като естонското законодателство е много напреднал в тази област, специално за финтек компаниите и този тип мобилни приложения. Така че това за мен е съвсем нормално, докато в Европа и дори в Щатите изостават по отношение на регулациите и законодателството. А вие като консултант лично на клиентите си препоръчвате ли повече да инвестират в такъв тип платформи, да речем като в Revolut, или по-скоро препоръчвате там да е по-малка сумата? Стабилни ли са? Първо, ние трябва да решим за какво ще използваме. Ако използваме за дребни суми, за спекулация, мисля, че няма проблем. Въпрос е, ако искаме да инвестираме по-големи суми и по-дългосрочно, аз мисля, че има доста по-подходящи платформи, които се използват именно с тази цел, да купуват реални акции. Докато в част от тези приложения явно или не се предлагат договори за разлика, деривати, опции, които не са реални активи. Така че трябва да проверим първо, къде са регистрирани, по какво законодателство, дали има някаква гаранция, в какъв размер е тя. И след това да решим за какво да използваме. Ако използваме чисто за спекулативни цели с малки суми, те са подходящи. Какво значи да малки правим, суми да обаче долу-горе? Колко е препоръчително там да инвестираме? Долу-горе? Ами аз съм си взел за себе си някакъв лимит. Да кажем около 10 000 лева, повече не бих инвестирал лично в подобен тип платформи. Вече по-големите суми избирам от по-големите стабилни платформи, които не че няма вероятност нещо се случи с тях, но все пак те са, се регулират по-добре и се надзирават. Докато много от тези онлайн платформите, те са регистрирани по различен тип законодателство, което е свързано с трансфери на електронни пари, а не точно класическия вид за търговия с ценни книжа. На финала на разговора само да ви попитам и за примери за тези по-стабилни платформи, за които казахте. Ами, в България две са достъпните, Interactive Brokers и Saxo Bank. Аз мисля, че те имат достатъчно дълга история, която може да ни послужи като някакъв вид сигурност. Естествено, преди да го направим, трябва да видим какви са различните опции, защото там също има различни опции, дали директно се регистрираме, дали да минем през въвеждащ брокер. Добре. И те са подходящи за по-големи суми. Добре, много ви благодаря за този разговор. Стойне Василев, независим финансов консултант.
А сега, за бизнес средата, кои фирми инвестираха у нас и какви са нагласите на работодателите? През изминалата седмица стана ясно, че у нас близо половината компании са били принудени да инвестират по-малко от планираното за 2020 година. Това са 46%, а тези, които са инвестирали изобщо, са едва 7 на 100. Проучването е на Европейската инвестиционна банка и се провежда регулярно всяка година. Една четвърт от компаниите отчитат ръст в използването на цифровите технологии. В сравнение с Европейския съюз обаче този дял е 50 на 100. Една четвърт от фирмите у нас очакват и трайно намаляване на заетостта като дългосрочен ефект от COVID. На този фон 28 на 100 от фирмите твърдят, че са доразвили или въвели изцяло нова услуга или продукт през изминалата година, а 55% от компаниите признават, че са инвестирали във въвеждането на поне една нова технология. През кризисната 2020 инвестиция е направила една българска фирма, строго профилирана в производството на супер луксозни мебели. От Бужурище фирмата работи за марки като Dior, Yves Saint Laurent, самолетния гигант Airbus. Български мебели има и на летище Шарл де Гол в Париж. Преди 6 години единият от двамата собственици решава да се върне от Франция, където живее в продължение на 17 години, за да основе бизнес в България заедно с свой приятел. Как пандемията може да бъде и възможност, вижте. Дадаха ни шанса, защото не имаха доверие. Първите 4 месеца дори нямаме офис. Всичко става много бързо. Най-трудното нещо в България, което като стартирахме, беше хората, т.е. доверието в, да кажем, в нашите подизпълнители. От самото начало до ден днешен едно нещо продължава да е все така трудно. Високите изисквания да бъдат възприети като стандарт от всичките им партньори. Двамата предприемачи залагат да пробият в производството на луксозни мебели за огромни световни марки и компании, а това изисква прецизност до милиметър. Непрекъснато обясняваме, че за да имаме бизнес, нали, бъдещето е в качеството, а не в цените. Тоест не искаме да правим low-cost пазар, искаме да правим висококачествен пазар. Примерно милиметър, 2 милиметра, това са допустими грешки, т.е. това са недопустими грешки. Нали? В България сме чували в началото, това ще мине. Не, нали, за вас може да мине, за нашия клиент не минава. Нали, винаги ще можем да го обясним, нали, това разминаване, но защо трябва да стигнем до него? Тоест, търсихме съответно качество, което е много високо. Имаше едно, може би, неразбиране, недоверие, не знам точно какво е, но разминаване в гледните точки. Един от бизнес принципите на Мирослав е, че България трябва да спре да се прокламира като пазар втора ръка, където работниците са ниско платени. Една от най-големите лична гордост е отивам в музея Yves Saint Laurent в Париж. Влизаме вътре, има неговите мебели и нашите, което, нали, от Махагон, нали, много хай лево и така нататък. В момента работиме с, пак директно с Легардер, което е за нас огромен, т.е. част на доверие, тъй като са ни сложили в високо качествения сегмент, луксозния. Направихме сега, тази година, направихме 4 обекта за тях, въпреки трудните времена за COVID. Работиме за KFC, както ви казах, в момента правиме KFC, въпреки че ресторанти затварят. Всичко започва преди 6 години с две поръчки от Франция. Едната за изработка на мебели за летище в Париж, а другата за огромна верига ресторанти. Поръчките идват съвсем случайно заради контактите и натрупания опит на Мирослав в фирми като Неспресо и Гучи. Не са дошли при нас, защото сме били, сме имали завод или са нямали други алтернативи. Дойдоха при нас, защото знаеха, че работа ще им бъде свършена. В един момент и двете оферти ги, за 2 месеца ни ги потвърдиха и с Митко се видяхме и си казахме, имаме една добра, една лоша новина. Хубавата е, че имаме поръчки, лошата е, че трябва да ги изработиме. Митко тогава каза, и то ще трябва да направим и фирма. Стартираме след тях старт 2015. Съответно, първите 4 месеца дори нямаме офис. Всичко става много бързо. И почваме да правим поръчки, т.е. малки, големи, нали, т.е. нямаме право на избор от какво ще вземем. Взимаме всичко, което ни се даде. На първата поръчка за 5000 евро отворихме бутилка шампанско и така нататък. В началото работят като проектна компания, която възлага поръчките на други фирми. 3 години по-късно разкриват и собствена производствена база. Мирослав и Митко познават правилата на работа на френския пазар и точно заради това не откриват фирмата си там. Във Франция да се направи бизнес, т.е. да се стартира бизнес е страшно сложно, казва човек, който познава френския пазар, според мен. Т.е.
да направи, т.е. бизнес между, във Франция, 10, да не кажа, 100 пъти по-трудно, отколкото в България. Т.е. прямо законодателството, данъчната система, всичко е много-много сложно. Френския пазар е хубав да се използва, т.е. френския, европейски, западноевропейския пазар е хубав да се използва или е добър за установени фирми, които вече си имат работещ бизнес. За стартираш бизнес е много сложно. И в началото, и сега, двамата предприемачи продължават да се сблъскват с предразсъдъци. Предразсъдъци от нашите клиенти във Франция, да, имаше, които са свързани не към нашата фирма, не към нас, съответно, а към региона, нали, България. Тоест, нали, в началото, което също беше много сложно, бивши колеги, нали, тоест, те работят с нас, защото знаем, че ще им свършим работа. Въпреки всичко имахме коментари, които казваха: вие в България не знаем как работите, ние във Франция. Нали, ние тогава им оп-оп-оп. Вие работите с нас, защото знаем по-добре от вас как се работи във Франция. Нали. Тоест, имаше един балансиране съответно на мнението. Нали. Това го правихме с нашето самочувствие, защото се познавахме наистина френския пазар. Но тези предразсъдъци до днешен ги има. И затова ние се стремиме, връщам се към това, да промотираме качеството и ноу-хау в България, защото сме малка държава, има малко фабриканти, не са много, съответно, и затова трябва да се позиционираме като висококачествено производство. Фирмата на Димитър Мирослав е една от трите, които са подкрепени от Фонда за капиталови инвестиции на Българската банка за развитие, чиято идея е в рамките на следващите 10 години да инвестира в вече развити компании. Фирмата, която ви представихме, е използвала държавното финансиране, за да купи техника и за да увеличи своя колектив. Ето и още подробности за фонда от изпълнителния директор на банката Николай Димитров. Основната цел на фонда е да подкрепя иновативни, бързо растящи малки и средни предприятия, български компании, които имат необходимост от технологично обновление, от развитие на пазари и имат установен бизнес модел. Т.е. компании, които са в по-напреднал стадий на развитие. Фондът е създаден като фонд за капиталови инвестиции с капитал в размер на 65 милиона лева и с срок от 10 години. Като има възможност да инвестира до 6 милиона лева в единична сделка и до 34% от нейния капитал. До момента сме инвестирали близо 10 милиона лева за 10 месеца в 3 компании. Стандартна практика е да имаме представител в борда на дружествата и в трите дружества имаме такъв. По-скоро като със статут на наблюдател, но той ни помага да наблюдаваме операциите. Пандемията не се отрази на старта на фонда, но беше много трудно да съберем екип. Тъй като това е доста специфична и нишова дейност и няма много специалисти в тази област в България, но мисля, че успяхме и резултатите са на лице. Обикновено една сделка отнема между 6 и 12 месеца, а ние за 10 месеца успяхме да приключим 3 и очакваме следващите 2 месеца още 2 сделки да бъдат факт. Следва тема как хоум офисът повиши цената на техниката. Ще ви срещнем с един успешен бизнес от Варна, с когото миналата седмица не успяхме да осъществим връзката. Но сега вижте. Пандемията повиши продажбите и оборота в още сектори, затова се насочваме към Варна да ви срещнем с фирма за продажба на хардуер на дребно RDS.BG. Компанията е на пазара повече от 20 години и продава компютри, лаптопи, телефони, хардуери и друга техника. Включваме сега на живо собственикът, господин Димитър Димитров. Добър вечер! Добър вечер на вас и на вашите зрители! Хоум офисът успя ли да ви изиграе добра услуга, повишавайки всъщност интереса и търсенето и продажбите през изминалата година? Със сигурност ни помогна много да реализираме резултатите, които планирахме и ги надминахме. Естествено, в началото на кризата бяхме силно стресирани дали ще успеем да се справим. Планирахме съответно и кризисни ситуации, свързани с намаляване на и затваряне на обектите, намаляване на персонала. Слава Богу, още първите седмици се показа, че ще имаме много добри резултати. Наложи се да наемем нови хора. Реорганизирахме се и благодарение на това реализирахме над 52% ръст. А колко бяхте заложили всъщност? Бяхме заложили около 22%. Онлайн експлодира и нямахме възможност да
в началото ни трябваше време да се реорганизираме. Действително там ръста ни е над 100%, докато в магазините имахме по-умерен ръст, тъй като хората се притесняваха да идват. А имаше ли нещо, което се търсеше повече като продукт спрямо минали години? Естествено, че лаптопите бяха това, което беше топ продукта. Със сигурност хората се насочиха към лаптопи и дори за първи път имаше, аз от 20 години не помня, да има недостиг в доставките на лаптопи. Тази година имаше такъв недостиг, който продължи и все още продължава. На пазара се изчерпаха всички по-евтини модели. На практика останаха модели, които са с цена над 1500-600 лева. А какви инвестиции се наложи да направите, за да може да отговорите на това търсене? Може би повече в онлайн търговията? Наймането на... Да, основно това, което се наложи да реорганизираме складовата си дейност. Инвестирахме в нови складове, в нов персонал, включително и в наемане на повече хора, отколкото са ни необходими, за да може да имаме резерв, когато се, ако не дай се Боже, се наложи някой да се разболее. Благодарение на това нямахме сериозно забавяне на поръчките и ноември и декември месец, но пък планирахме много добре нещата, така че да можем да отговорим на търсенето на клиентите. Всъщност, означава ли това, че след като има недостиг и по-бавно идват доставките на техника, означава ли, че всъщност вие ги правите от по-рано и затова ви трябват и повече складови помещения? Колко по-рано всъщност ги поръчвате, за да отговорите на търсенето? На практика в момента все още имаме доставки, които са поръчани в юли месец през миналата година, все още не са пристигнали. Но пък това ни прави малко по-конкурентни, тъй като когато започнат да пристигат, те пристигат на старите цени. Естествено, когато има недостиг на пазара и цените се вдигат по една или друга причина, доставчиците са вдигнали цените, съответно транспортните разходи са по-високи, разходите за персонал са по-високи и това съответно обуславя едно покачване на цените на техниката. Това, че имаме по-големи наличности, съответно нас ни помогна да бъдем по-конкурентни и за това успяхме да реализираме по-голям ръст от планирания. А какво планирате за тази година? Ще разкривате ли още физически магазини или по-скоро ще насочите ресурс повече към онлайн? Аз смятам, че симбиозата, която ние сме предприели на физически магазини и онлайн, е най-добра и за клиентите, и за нас като развитие. Затова тази година планираме откриването на още магазини. В момента ни предстои откриване на магазин в Пловдив, след което продължаваме с разкриване на магазини в други градове. Естествено, че онлайн като най-важен канал за нас, инвестираме непрекъснато в неговото развитие и смятам, че тази година ще продължим, както и показва първия месец, да растем и в този канал. Всеки един от нашите обекти има сервиз собствен, защото по време на кризата се наложи да увеличим персонал на сервиза, тъй като много от хората имаха проблеми с техниката си в хоум офиса, използването. Създадахме дистанционни услуги, така че да може дистанционно да помагаме на клиентите, дори без да ходим на място. Все неща, които са полезни на клиентите и може би това е една от причините да успеем да пораснем толкова. Отиваме до Финландия, за да ви разкажем за града, който не хвърля отпадъци и почти всеки боклук се преработва. Най-северният, най-източният и най-малкият град, обявен за зелена столица на Европа. С какво 120 000-ният финландски град Лахти впечатли журито в надпреварата? Какви амбициозни цели си поставят? Вижте. Какво е необходимо, за да стане един град зелена столица на Европа? Панел от международни експерти оценява кандидатурите на населените места, като вземе под внимание 12 показателя. Като сред тях са качеството на въздуха, шума, буклука, водата, природата и биоразнообразието, устойчивото използване на земята и почвата, зеления растеж и екоиновациите. Обръща се внимание на подхода към климатичните изменения, как градът работи за смекчаването им и как се адаптира към новите условия. Градската мобилност и управлението също са част от елементите, които се оценяват.
Лахти успява да пребори конкуренцията с доброто си представяне и в 12-те области. Особено добри резултати показва по отношение на качеството на въздуха и водата, справянето с отпадъците и зелените иновации. Градът е сред първите, които приемат стратегия за чистотата на въздуха, още през 1997. Всъщност, всичко започва още по-рано, през 70-те години на миналия век. В миналото целият буклук битов и промишлен отивал във водите на езерото Висеярви, на брега на което се намира Лахти. Водният басейн бил в окаяно състояние, докато управата на града не предприема действия и споредица иновативни решения успява да запази и възстанови Висеярви. Примерът се оказва заразителен, а моделът, използван в Лахти, е приложен за почистването на над 1000 водни басейна в Финландия. В Лахти почти нищо не се изхвърля. Тук знаят, че буклукът е изходен материал и са страстни привърженици на кръговата икономика. 99% от битовия отпадък се рециклира. Амбицията на хората тук е до 2050-та градът да не генерира буклуци. В зелено мислят всички – местната управа, бизнесът, университетите, гражданите. Електроцентралата в града работи само с био и рециклируеми горива. За последните 30 години нивата на въглероден диоксид са намалели с 70% в сравнение с тези през 90-те. Финландия си е поставила за цел да бъде въглеродно неутрална през 2035-та. В Лахти обаче планът е това да се случи 10 години по-рано. Лахти може да даде пример за прилагането на европейската зелена сделка. Имаме смел подход към климатичните промени. Целта ни е до 2025-та да бъдем въглеродно неутрални. А това е буквално утре. И в Лахти вървят уверено и с големи стъпки към това утре. Симфоничният оркестър в града е въглеродно неутрален. Първият свят е въглеродно неутрален отбор по хокей също е от Лахти. Тук знаят, че действието на всеки един е от значение. Ето защо управата насърчава хората да използват природощадящ начин на придвижване. Колело, ски, разходка или екоориентирания градски транспорт. И поредното за първи път. Гражданите на Лахти са първите, които могат да търгуват с въглерод в лично качество. Разработено е специално приложение, което следи какво количество вредни емисии отделя всеки при дейността си. И ако то е в норма, общината дава награда – безплатно посещение на басейн или парче торта. Историята на промяната на нашия град е чудесен пример как смели действия водят до успех. Ние планираме да използваме 2021 година като възможност да приканим света да забележи, че устойчивите градове са и по-добри градове, че са вдъхновяващи за живеене, какъвто е и Лахти днес. Повече действия и по-малко думи. Водени от тази максима и с ясното съзнание, че опазването на природата не търпи отлагане, Лахти залага смели цели и предлага иновативни решения за постигането им. В миналото важен търговски център. В настоящето перфектна комбинация от два различни свята. Спиращи дъха гледки към езерото, красива природа и усещането за уюта на малкия град. В бъдещето място за дръзки инициативи за борба с климатичните изменения, смели енергийни решения и зелен бизнес. Като победител в състезанието, Лахти ще бъде домакин на редица събития, ще бъде сцена за изява на най-добрите и иновативни екологични решения и най-общо ще стимулира прилагането на европейската зелена сделка на местно ниво. Лахти е 12-та зелена столица на Европа. Преди финландския град тази титла е била присъждана на Стокхолм, Лисабон, Осло, Хамбург. Забележителното е, че Габрово също е бил сред финалистите в надпреварата за миналата година. Вашите коментари, въпроси и разбира се критика, както винаги може да споделяте на Facebook страницата ни. До следващата сряда!